Познатата история. Вадим уж чистите дрехи от пералнята, а те ухаят на застояло. Всички сме се сблъсквали с това. Днес обаче ще разнищим веднъж завинаги защо се получава така. И разбира се, как да решим проблема. Да, точно това е въпроса, нали? Дрехите са току-що изпрани, би трябвало да миришат на свежо, на чисто, а вместо това тази странна, неприятна миризма. Хайде да видим какво точно се случва зад кулисите на този домакински парадокс. Добре, време е да влезем в ролята на детективи. Потапяме се в тази мистерия, за да открием истинския виновник. И само да подскажа, отговорът може би изобщо не е този, който очаквате. И ето го, първото голямо разкритие. В огромна част от случаите проблемът изобщо не е в самите дрехи. Не е и в начина на сушене. Виновникът се крие там, където най-малко подозираме – в самата перална машина. Сега, след като знаем къде да търсим, нека да видим кои са тези скрити врагове. Оказва се, че има няколко основни причини, които превръщат нашата вярна перална машина в перфектен развъдник за лоши миризми. И започваме с, може би, най-голямата изненада. Виновник номер 1 е нещо, което всички правим с най-добри намерения – слагаме твърде много препарат за пране. Нали логиката е, че повече сапун означава по-чисто? Оказва се, че всъщност е точно обратното. И защо е така? Модерните перални са направени да бъдат супер икономични. Те използват много по-малко вода. В резултат на това, целият този излишен препарат просто няма как да се изплакне до край. Той остава като един лепкав филм по барабана и уплътненията и се превръща в истински пир за мухъл и всякакви бактерии. Следващият в списъка е един навик, който е познат на почти всеки. Пускаме пералнята и я забравяме. С часове. Тази топла, влажна и затворена среда е буквално като да изпратиш покана на бактериите за парти. И повярвайте, те никога не отказват. И накрая трябва да знаем, че проблемът понякога започва още преди прането. Когато хвърлим влажната кърпа от банята или потната тениска от фитнеса директно в коша, ние на практика създаваме инкубатор за миризми. Златното правило е, винаги оставяме влажните неща да изсъхнат напълно, преди да ги сложим при останалите. Добре, стига толкова с проблемите, време е да преминем към решенията. След като вече знаем причините, е време да действаме. Започваме с план за почистване на най-разпространения тип перални – тези с предно зареждане. И тук идва най-добрата новина. Не са нужни никакви скъпи и сложни препарати. Всичко необходимо най-вероятно се намира в кухненския шкаф. Малко бял оцет, сода за хляб, една обикновена гъба и чиста кърпа. Просто, ефтино и супер ефективно. Процесът е елементарен. Първо, избираме най-горещата и най-дългата програма, която пералнята предлага. Сипваме 2 чаши оцет директно в барабана, добавяме и 1/4 чаша сода и пускаме. След като цикълът приключи, идва може би най-важната стъпка. С влажна гъба се почиства много старателно гуменото уплътнение на вратичката. Не го пропускайте, защото там се събират най-много гадости. Накрая подсушаваме всичко и готово. Добре, а какво правим, ако пералнята е от старите с горно зареждане? Няма страшно, имаме плани за тях. Процесът тук е малко по-различен, в 2 стъпки, но е също толкова ефективен. За този тип перални ще ни трябват белина, бял оцет, гъба и кърпа. Тук содата отпада за сметка на белината, която ще свърши тежката дезинфекцираща работа в първата фаза на почистването. Окей, това е процес от 2 части. Започваме с цикъла с белина. Отново най-горещата и дълга програма. Добавяме 4 чаши белина, но тук е ключовия момент. Чакаме машината да се напълни догоре с вода и я спираме на пауза. Оставяме този разтвор да кисне и да си свърши работата за точно 1 час. След това просто пускаме програмата да се довърши. Веднага, след като приключи цикълът с белина, повтаряме цялата процедура, но този път с оцет. Пускаме нов горещ и дълъг цикъл, добавяме 4 чаши оцет и отново пауза за 1 час, за да кисне. Но този път, докато чакаме, идва моментът да се развихрим. Взимаме гъбата,
Потопяваме явоцетната вода вътре и почистваме старателно всички достъпни части на пералнята. След това оставяме цикъла да приключи и подсушаваме. Резултатът – безупречно чиста и дезинфекцирана машина. И така, свършихме голямото почистване. Супер! Но как да сме сигурни, че проблемът няма да се появи отново след месец? Защото, нека си го кажем, почистването е едно, но превенцията е ключът към дълготрайния успех. Отговорът е толкова прост, че е почти гениален. Едно такова основно почистване на месец. Това е всичко, което е нужно, за да се поддържа машината в перфектна форма и да се радваме на свежо пране всеки път. Ето това е изводът, който трябва да запомним. Почистване веднъж месечно или да кажем на всеки 30 пранета не само ще държи миризмите далеч, но реално ще подобри и работата на самата машина. Това е един малък навик, който обаче има огромно значение. И за финал, един въпрос за размисъл. След като днес разкрихме тайните на пералнята, кой ли друг уред вкъщи крие свои собствени малки мръсни мистерии, които просто чакат да бъдат разгадани? Помислете върху това.